Краставици не може да си вземете, но хубав хост може да си вземете. Чакай са, идеята е... Че Meizen е реално подобрението на IMHost. Попитахме най-известните контент креатори в България какво мислят за Meizen. Meizen Host според мен е единственото място, откъдето вие трябва да си вземете сървъри. Буквално е перфектният хост, който може да използва. Знам, че предоставят супер лесни услуги. Като човек, който е кръгъл и полуидиот, колкото по-лесно едно нещо, толкова е по-добро то. Да, между другото точно това тестах и е наистина доста готин опит. Аз лично не съм професор на тема Minecraft и инсталиране на плагини, така че лично на мене биха ми били от голяма полза. Мога 100% да кажа, че съм супер доволен от техните услуги, от техния съпорт. Това е нещо, което ми трябва доста време със сигурност. Това би улеснило хората адски много със своя избор, за да преценят своя бюджет и... За името Meizen, мисля, че звучи странно, но звучи много мазно и много е точно. мазно, кефи ме! Доста е мазно.